И така дойде времето, в което трябва да ви обясня за NiceHash. А NiceHash е най-добрата криптоборса. Според мен, от 2017 година я ползвам и съм бил почти неразделно с нея. До сега никога не съм имал забележки и горещо я препоръчвам. В нея може да трейдвате, може да майнвате и също така да си купувате hash power или така наречените онлайн машини, които да работят за вас и чрез покупката на hash power да хванете блок и да вземете цялата награда за вас. Хубавата част успях да хвана преди мъничко и ще мога да ви обясна повече и повече. Сайта съм го пуснал да бъде преведен на български, така че може да има малко странен превод на моменти. Като погледнете отгоре, виждате табло. Тук е миньорски отдел. Може да свалите за ASIC машина, може да свалите за видеокарти, да си вземете уникален адрес, на който ви се превежда наградата и абсолютно всичко ви се трансформира в биткоин и вие си получавате наградата в биткоин, независимо от валута, която добивате в момента. Другото е Hash Power Marketplace. То е малко по-сложна система. Тук, което е посочено, затова ще минем на Easy Mining. И тук е интересна част. Как може да си купите пакет? Много лесно. Може отборна игра, някой човека купувате вътре. През определено времето се пуска, наемате по-голямо количество hash power и се борите за наградата от 2534 в този случай. Както има и за биткоин, за 657 000. Тук в дясно ви показва какви са наградите спечелени от други хора и от мен включително вътре има и така може да си разглеждате. И тук са пакетите, които предлагат hash power за Raven Coin, струва 7,39. Ако хванете блока, печели 91 лева. Следващия S пакет, пак за същите пари, е за Litecoin и Dogecoin. И третия е Silver, който аз фанах, също 7 лева и 39 успях да спечеля 2534 лева. И най-големият лотариен билет, пожелавам го на повече хора да го спечелят, както и аз да съм един от тях, за сумата от 457 000 лева 336 според сегашната цена на биткоин. Тук също така ви се предлага по-големи пакети M и L. Съответно сумата е по-голяма, горе-долу варират по 10 пъти, по 100 пъти и така нататък. Не очнейте, играйте правилно и според си колко пари имате. Хубавата част е, че докато сте наели за въпросния час машините, вие може да хванете няколко блока. Сега ще ви покажа за какво е напред. Това са моите завършени пакети. Ето го и пакетът, който на 13 декември в 2,5 часа успях да хвана също 7 лева и 39 стотинки, награда от 2534 лева и 76 стотинки. Ето така изглежда системата. През този час и 15 минути, в който работи за вас тези машини. Когато се изстреля ракетката и направи 100% отгоре, вие съответно веднага взимате наградата и ви се изписва във времето, след колко време ще може да си ще има конформациите, които са задължителни при прехвърляне в блок и след 9 часа и 20 минути горе-долу паричките ще може да натиснете Climb и да си ги съберете и да ви дойдат в wallet. Те така не, че са вече в wallet, но просто ще може да натиснете штрак и вече да ги ползвате както си искате вие. Хубавата част е, че ето тук, това е вчера на 12 декември, също 22 лева и 17 стотинки, съм спечелил 304 лева в отборна игра. И ето тук за това, което ви говоря е, че за този час и 15 минути може да хванете два пъти бокса с машините и съответно ви се удвоява наградата. Става 610 лева с 22 лева, 609 лева. След което си позволих да поиграя още малко и ефектът е на лице. 2500 лева също дадени от мен 7 лева и 39 стотинки. Това прави 300 пъти X.
Ето това е Коледата в криптозимата. Хубаво и приятно нещо. Тук има малко лайткоинчета, съответно за транзакции. Тук има малко биткоинчета. Тук идва биткоин кеш, който хванахме блока. Следователно, когато свържете машините, ще ви се покажат ето тук. Моите в момента са на друго място, не са в това, играя пак на блокова система. Така че в общи линии, какво друго мога да ви обясна? Портфелите. Тук може да, ето 49% от поръчките ще ми бъдат преведени. Ето това е сумата, която съм получил от наградата. Всичко ви се показва кога, какво, що. Супер коректни. Имате магазин. В магазина може да си купите супер дрежки на NiceHash, много високо качество. И тук е момента да кажа, че в линка в описанието долу ще ви пусна реферала за NiceHash, който няма регистрация, ще се радвам и ще му бъда благодарен да се регистрира чрез него и по този начин ще мога да спечеля Switcher и други награди от магазина, а пък вие ще може да получите намаление в таксите, съответно няма да имате никакви такси, което е плюс. Освен това ще можете да ползвате някои други привилегии, които аз имам. Тук е другата част, че може да конвертнете вашата валута в каквато искате, от биткоин в евро и от евро може да си прехвърлите в банковата сметка, Revolut или каквото вие решите. Това са приблизително парите, които съм добил от майнинг и това ми е във времето, когато валути се качваха, както сега започва, защото след криптозимата идва криптолятото и отново парите почват да растат по видеокартите и по джобовете ни, което е най-готината част. Така, минаваме на следващата част. Показах ви портфелите, в които може на момент всичко да си изпратите до друга борса, да получите от друга борса, да си конвертирате в USDT или в евро и по този начин съответно си ги препратите по вашите карти, за да ги харчите и си купувате най-различни хубави неща. И отново ви показвам хашпауъра. Ето това е. Печалбата, доказателство. В момента е 5 часа, преди 3 часа точно. Също 7 лева и 39 стотинки спечелих 2534 лева и 76 стотинки според цената на биткоин кеш в момента. Тъй като има лек спад, предполагам, че около 7-8% се качат. Следователно, тук ще се покачат коинчетата и следователно паричките, които се крият зад коинчетата. Това е за NiceHash в момента. И видеото за него започваме с следващата част трейдинг.